Oh yeah. Sad polo bre da sejfam šotu. Seksa pijom je. Njako iskri da go sekskam. Ti iskriš je. Ale. Ale. Фу ми каза? Фу ми каза? Не, сериозно, фу ми каза? Изобщо не те разбрах. Сено. You dead now. Охо, това си е за мене, мерси. Не бе, фу право в джима пак бе. Вече боскам. И колата ми я няма. Аре, хоуми, аре. Аре, знаеш какво става. Знаеш. Хоуми, лъв. Homie love. Grove Street love. Така. Отиваме сега към OG Лок. Защото е 12 и нещо. Ще видим дали ще мога да изпълняваме мисията му. Лоурайдерите изобщо не стават за завой. О! А ти къв си, бе? Не, много съм се чул, къв е то? Изобщо, къв си ти? Yes? А, тук му спечела малко. Що не? Що не? Що не е тук се правим на лоурайдери? Това може да скача. Може бе. Хоуми. А, какво беше със спейс? Нищо, аре. Аре ви ме в уста са. Даун. Знам вече как се правят с нъмпада. И направо ще ви размажа, човек. Оу! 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 Yeah! Oh, California! Много лут! Много лут! А това е някакъв ремикс на Кал... Боже! Ремикс на California Love. Е, без Тупак не е интересно. Без Тупак не е яка тази песен, бе. Така. Така, така. Така, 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 така. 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 Така, така, така. Цъкам ги, просто не ми ги отчита. Вау, това е трудно бе, Дейл. Не мога да видя даже аз колко съм. Дейл! Разбихте! И само за това 100 кинти. Много съм от. Бега има. Мопеле. Е, мисля, че нямаше да удари тази бабичка. Нищо. Окей, да минеме от тук и ходим в име OG Лок. О, фасада тук е. Охо! Задърж някакъв... Почи се тук ще уби някакъв. Парите, бегай! О, мага. Есейт. Бегайте, бе. Есейс. Некато малко закъсня, нали? Смисъл... Пича вече умрял. Калифорния... Много сакат ремикс обаче. Защо тук не си оригиналната Калифорния? Някой тупак да почне да рапира някакво.
Аз в принцип не слушам толкова много рап, обаче Тупак, Изи, Ice Cube, Biggie. Не слушам примерно Ева Лалак. Не слушам много много това Eminem, Lil Wayne и тия прости. Eminem е окей. Eminem може да е примерно последния свестен рапър останал. Обаче другите Juicy J примерно, T-Pain, той даже Auto-Tune на Макс. Кой още? Кой? Flow Rider. Пълен буклук. Само че има някакви хитови песни с пълните простоти и деца пеят тя. Blow my whistle, baby. Ah. 22. Това не е след много време. Какво мога да правиме? А мога да видиме колко струва една къща. Та кола ме кефи. Get the fuck out. Ще те пребива, сеща се. Ще имаш така кола. Е, окей тога. Абе, чай, какво е? Какво съм направил аз, бе? Не, полицай, сериозно? Don't do this, please. Не, бе! Бате, просто искам да видя колко срок това. Стига. Why you do this? Полицейска гонка. Кеста. Няма ги. Смешки. Ще я паркирам така, тук не ми трябва. Опа, иланта с левело ми се махна. А, то пича си беше тук. Ти ли си спасител, а? Ти ли си спасител? Беги във водата, беги. Тук има ли вода изобщо? А, има. А, понеже графиката ми е намалена и водата не е толкова яка. Или просто няма вода. Няма толкова много вода. Окей, колко сред тази къща? По, така да е апартамент ли е в твоята? 10 000! Това не е много скъпо всъщност. Мога да ги събера 10 така. Обаче проблемът е, че после няма да им пари. Е, примерно тук ако ги убия всичките, може и да има шанс да събера 10 така. Ръцете горе! Защо мъсъл имам вече минус? А, защото трябва да се бия, бе. Карнила ли? Чакай само да ми излезе съобщението. Е така. Лау! Така, то няма нищо. Та бабичка, сори, че такова бабичка, ама... Те по принцип имат пари. Ха, бего! Бабичките са богати. Аре, то пич. Ти брат ли си му, какво? Окей, той имаше пари. Охо, его. Три знаци сте, а? Айре! Окей. Охо, хелло. Дай, бич. Охо, тая беше... Окей, или нека те убива хора. Не. Не, бе. Исках така да го бия, ама... О, ти... Това не подари ли ме, бе, смешник? Кипасо аки, омс. Това же на фулзнача. Аре, то пич, 4 знаците. О, 2 звезди. Найс. Не ми пука обаче. Не ми пука. Окей, 20. Фак. Добре. Да. Ако бия ченгето, ще ми иска много повече. Ще ме гони хеликоптер и още какво ли не. Ще... тук има ли... Няма ли... Фак! Стига, бе! Сериозно трябва да заобиколя. Ху. Без това си нямам друга работа. Аре, още... 2 минути. Още 2 минути ще мога да изпълнявам мисията за OG Loke. Трябва да минем обаче от тук. Връчим колата, тук е готова. Ха-ха, йо!
Mislio za napred. Begaj tebe, begaj tebe, begaj tebe. Idioti. Стари по-бързо ста 22, защото ми писна. Тако е, яко е, чек с такива фарове. Ау! Don't do this, cop, please. Don't do this. О, мага, бе. О, мага, бе. Скрив хръст. Ау, what? Аре, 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 по-бързо, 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 по-бързо. Стига, бе. 42, 43, 44, 45, е така, е така, е така. В кръг, в кръг, в кръг. Окей, пребахте ми армора. Тъпи идиоти. Е, то просто си... То просто иска да го убия. Не, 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 аз ще умра, аз ще умра. Аз ще умра.